Какво става, хора? Аз съм Мартин и днес ще отворя ето този Mega Lightning Chest. Ще има супер много неща в него. Надявам се да се падне легендарка. Аз отворих един и ми се падна Mega Knight. Но, нека. Айде, отваряме. Добре. Барбейрани. Гоблини. 14. 63. Е, май няма да има. Или ще... Добре. Легендарка. Моля те, моля те да е... Не знам кой да е. Някой готин. Мега Найт. Не мога да трейдвам. Добре. Хилъра не ме кефи. Добре, Батъл Рам. Е, на легендарките ще бъде... Yes, бандит. Взимаме я. Тук нещо друго. Мега Миньон. О, скелетън арми. Прекрасно. Спир гоблините да ги сменя ли? Може да ми се падне нещо, което играя. Например, не знам. Арлс. Найт. Чува се дали да страйкне още някое. А, Уизард може да се падне. Не. Джайант. Еми, хора, това беше. Чайте, че имам още един епик. Рейдж. Малка кутийка. И... новия пас. Роял. Добре. Кюваме Мега Лайтнинг Честа. И гледайте, тук има да апгрейдваме скеленчетата. Дори в миналия път, когато играх, никога не съм били толкова силни. Съм събрал 60 хиляди. Мога си купа... още имаме. Добре. Добре. Да, ще имаме и Lightning Chest. С 5 страйк. Супер. Добре. Става. Не, не става изобщо. Оставете да пробваме епичката, нещо да ми се падне рейч и последно голем. Добре. Ях, има и Ice Wizard, ама не у няколко купувам. Добре, доволен съм. Чакайте, идва и най-великата бандитка. Много хубава карта. Инфо. Добре. Дай ще пробваме да я сменим с... Да ми малко и без това ми е много скъп дека. Мога и с Мега Найт, ще видим. Дайте да батъл на една битка. Да батъл на една битка. О, гледайте каква е готина карта. Добре, това е впечатляващо. Красиво е. Мега Найт. Избихме ли ги горе-долу? Не ми докоснаха кулата даже. Добре. Успешен старт, бих казал. Аре, още веднъж? Добре. Аз ще си пазваме... Оу, точно я да кажа, че ще си пазваме Мега Найта, ама реших, че няма смисъл. Много тъпо е на Мега Найта, когато играеш защита, че всъщност не може да скелета не го бие, освен ако вече не е почнал да бие Таура. Гледайте бандита. Съвсем спокойно си взе 1000 демидж. Уизард. И сега няма мога да пусна клон, защото ще ми пусне нещо, което ще го убие сигурно. Или не? На скелетите е най-готино, защото то на практика скелетите така или иначе умират след една стрела, дори да не са клонати, така че няма много разлика. Все едно е мир.
таких и 300. Тут не сот каза. Каза се май. Ай, правим у бандит две легендарки. Добре. Победих. Много хубав, много хубав дек. Наистина, мисля, че с него имам шанс да се дигна доста. Те ми взеха малко купина и имам и епик тока. Ето аз бях стигнал до 4299. Сега, между другото, с толкова много карти ще мога да трейдам, гледайте. Отиваме на Common. Искам това и имам две карти за трейдване. Което за първи път ми се случва. А че имам Барбелин и те ми ги... те ми ги дадоха. Да. Първият ми трейд. Епици, не знам с... имам ли... гледайте, имам 4 епички, които ми стоя да го дигна. Колко имаме от тук? И 5. Хич не е лошо. Имаме и легендарка. Не, нямаме шот. Да, защото реших да не взема Мега Найта. Инфо. Я, колко? Имам чувство, че спаркито е супер бъфнато. Не беше ли? Не беше ли 800 или 700? Абсолютно не знам. Сега си цъкам безмислено. Така че дайте да минаваме към... Какво да минаваме? Това е края на епизода. Чао! И до следващия път, който може би ще играем ето този турнир, който не съм го започнал още. Ice Wizard. И така. Айде, чао!